21 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре ще е облачно и дъждовно. Максималната температура ще се понижи и няма да надхвърли 17 градуса. Вятърът ще е слаб до умерен от запад-северозапад. В сряда през целия ден ще превалява дъжд, температурите ще се повишат с няколко градуса. В четвъртък до обед ще има повече слънце и по-малка вероятност за валежи, но след обед се очаква отново да е дъждовно. Температурите ще са в границата 15-24 градуса.